Това е Посветил нас в 9. Здравейте! 2-годишно дете е изчезнало дома си в Якоруда. Полицията е започнала издирване на момченцето. От кога се губят следите на детето и какво е известно до сега, ще разберем от Антония Сукалинска, която е на пряката ни линия. Здравей! Здравей, Юле! Повече от 16 часа продължава издирването на малкия Мехмед, но за сега безрезултатно. Вчера около 16 часа той е забелязан последно. Играел е на двора в дома си. Бил е с баба си, която за кратко е влязла вътре в къщата и го е оставила без надзор. И буквално след минути, когато е излязла, детето вече е било изчезнало. Работи се по всички версии. Всички в Якоруда са в шок. Полицията веднага е уведомена. В издирвателните дейности са се включили полицаи, пожарникари, планински спасители, също и местни хора от Якоруда, които и към момента проверяват града и неговите околности. Едно куче от полицията, 2 кучета от планинската спасителна служба също участват в издирването на момчето. Работи се по всички версии на този етап. Търсенето продължава. Повече подробности очаквайте в обедната ни емисия. Да, очакваме. Благодаря, Антония Сукалинска, с информация за издирването на 2-годишното дете от Якоруда. Днес се очаква да излязат резултатите на персонала на Благоевградската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски. Там бяха установени случаи на коронавирус. 8 паралелки от 9, 10 и 11 клас са под карантина. А езиковата гимназия Иван Вазов в Пловдив днес ще бъде дезинфекцирана, след като стана ясно, че ученик от 8 клас е с положителен тест за коронавирус. Съучениците на момчето ще преминат на онлайн обучение. За сега учителите няма да бъдат слагани под карантина. И към актуалните данни за разпространение на коронавирус в страната, които показват още 160 заразени за последното денонощие. Направените тестове са малко над 3500. Това означава, че процентът на заразените е 4,5. 726 са в болница, от доказаните над 19280 случая. 13867 са излекувани, което означава, че близо 72% са преборили болестта. Жертвите на щама са 12 за последните 24 часа. Има нарастване на случаите на COVID-19 заради началото на новата учебна година, каза в студиото на Денят започва вирусологът професор Радка Аргирова. За втора вълна обаче в България не може да се говори, защото първата още не е свършила. Професор Аргирова смята още, че учениците трябва да носят маски в общите пространства. Коментира и какво ще се случи в сезона на грипа и как да се пазим. Маската е универсалното предпазно средство, разбира се. Освен това има и някои признаци, по които грипа се различава от коронавирусната инфекция. Примерно той настъпва внезапно, бързо. Възможно е да заболее едновременно и от двата. Нямаме данни те да си взаимодействат, просто такива изследвания все още няма, но това е напълно възможно. Изтощават всичко, каквото е възможно. Разбира се, най-напред първото е дихателната система. И международните акценти в емисията. Отново напрежение между Северна и Южна Корея. Причината – убийството на южнокорейски служител на Министерството на океаните и риболова. 47-годишният мъж е забелязан последно в понеделник, когато е бил на инспекция на кораб във водите край граничния остров Йонпьон. Според Сеул, мъжът е отвлечен, разпитан от севернокорейски войници, след което е убит, а тялото му изгорено. Южна Корея настоява за обяснения по случая и наказания за извършение. Пхеньян все още няма коментар. Нощта на сблъсъци в Съединените щати, десетки хиляди се събраха на протест срещу расовата дискриминация. Шествие имаше в много градове, а повод за недоволството е убийството на чернокожата Бриона Тейлър. Тя беше застрелена в дома си от 3 полицаи по време на обиск. Прокуратурата повдигна обвинение само на един от служителите на реда, при това не за убийство, а за престъпна небрежност. Максималната присъда, която полицаят може да получи, е до 15 години. 2 служители на реда са простреляни по време на протести в Луисвил. Те са настанени в болница и са без опасност за живота. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев.